Понавървя? Не. Мен така да се 70 някакъв. Тук изчистихме снега. Чуй, да ми ли приспяспате или? Къде да минава без паспа, така да. Вика, да го на какво наляга не кажеш, вика, сега не знам, ама вика, сега аз малко повече съм, че постоянно ми се разлепят. Викам, от джанта ли се? Да, аз около едно ги каем. Бата изгледа. Да държате. Знаеш, помина покрай джупа, брат, направо, покрай полигона. Дай му. Не, аварийната служба. Виждат него. Да. Те ще да помагат на някой. Той е то слайд да дърпа, да. Те тия да каят са. 9 си им беше след. Да ходим след тях? Много са, те са всички така. Тук е за аматьори. Пишеха, че е за аматьори, всички коли са и. Девета ще се спече, много. Аз самия не знам. С тая кой е по-лека го яздава. Брат, жука дей. Тук яко са закъсвали. Някой от тия тая ще ваним вчера. Его, единия. О, брат, тук са огромни преспи, внимавайте. Давай, гася. Няма ли минимума. Дай назад. Колко е долу шак? Еми, още толкова. Не, абсурд, брат. Аз ще мога да мина оттам. Той ние не може да минем. Ивета, закъса ли бе? Да! Бах ти гадно. Бах ти гадното. Явката вика. Защо закъсах? О, ко стана бе? Ремонти на пътя ли бе? Наред ли бе? Опа, не трябва да скоростта. Вече има къде легнеш на чисто леска. Той няма батерия.
Десен. Кутията е на неутрална. Айде! Дай помогни му малко назад на нещо. А? Не! О, бягай оттам. Давай ляво, дясно, че излезе. Дай пълен ляв. Сега да видим кой ще тръгне. Оп! Назаре! Назаре ще тръгне. Назаре ще тръгне вече. Да я откача ли? Тя се излезе сега. Поне после ще гледам. Стига. Спускат губи, купая. Тя е страшна работа. Да видим и ветер какво прави. Купаеш, там не се купай. Там назаде, дето е легнала. Така ли се купай? Опата ли? Дай да видиш малко. Вчера се става опата, я кажи каква дупка е спак. Какво си мини бъдеш? Ако посидя пръжен двигателя, ако не го... Ако някога шанс влезе, само ябката. Давай, засили се. Стой, ветер, стой. Значи назаде няма да се петката. С лебедката ли? Добре, напреда май.
братчайче! Тук е до колене. Да. Явка! Следващата! Намериха станцията. Ивета, давай напред! Давай напред! Стига! Боби, назаре дай! Чакай! Път за Долище. Добре, че камерата има стабилизация, брат. Да, ние ли го завъртяхме? Някой от нас, да. Ивета, всичко наред ли? Да. Давай повече газ. Тук опряхме. Внимавай тук като слизаш. So close. Тук ще бъде интересно, Ивета, внимавай. Не влизай в десния коловоз. Не казваме, че това е най-добрата траектория. Всички ще спеем. Газ. Баш пред това дървета трябва хубаво ги махам, братле. Това точно.
Точно това не трябваше да правиш, Вета. Я снимаш ги махам. Ами давайте напреде, сега седя. Бе, чакайте, знаеш какви дървета има, учам да ги махам. Има дървета. Малката балерина. Това е години спорт. Водя до такава грация. Сега ще трябва да ходя да помагам. Да идвам ли? Не. Къде опира, бе? Там гледам. Уа. Тук само по инерция трябва да минава, брат. Някъде трябва да се ласка да чекай се много повече. Тук и пари за те. Къде? Не. Чакай. Направо ма на мокре, брат, да си и бе. Давай, аз съм мокър вече, давай! Давай! Аз нямам проблеми. Газ! Давай, Назаре! Назаре, давай! Не бе, ще излези, бе!
Още назаде. Не работи добре. Още. Втори опит. Момите болтове. Те е добре, мая. А? Да. Виж тук се случват някакви неща. Тунинг. Това е много интересен начин за стягане. Няма как да бръкна. Абе, усещам, аз ще държи по едно време повече. Тя прекъсва, брат. Не, то прекъсването е от друга, ма. Брат, Тъмжението е по-отдавна. Ма те са оригиналните, те са не оригиналните, ми новите болтове, които дават с гарантурите са умни, саморазвиват. Толкова я засилят тук и там вкарват директно в коловоза. Карай по коловоза само. Гумата става слик за секунда. Няма как да държиш горното такова. Траектория. Само ивета е добре. Що? Нищо не Нищина! Аз се надявам да не загубя някъде диференциала по пътя. Той през цялото време пат. Ще намерим Чугунов. И то нали сега търсим така или иначе. Не търсим от 3 месеца. Зато и не го жаля да пада там, да става който се случва. Боби, давай назаде! Аха, още тунинг тук. Ай, газ! Е от 200. До тука. Обратно. Ама някой... Ивета няма да снима. Как бедства тук Мицубишито. Ай, трябва да се навремем сега и там. Брата, е там на долу ще чака. Знаеш къде чаква дърво? Давай, съм в трънци да еба. Давай още! Още ли? Още 3 метра. 2. Извадих си очите. Чайче. Стига! Стига! Чакай! Още е в тръните. Още! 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 Дай, бе! Давай! Чакай се кача по него. Чакай, че... Той се кача! Той се кача! Аз не си го вързал! Не, нали ти казвам още! Не го държим, той се катери! Представяш си? Аз не си го вързал, бе. Успя ли? Да? Давай! Давай! Evo следващото Сузуки. Ето го и следващото Сузуки. Майко! Газ! Дай! Емата. Давай, тази дето
ролите. Ами, в принцип да. Просто сега се е раззеленило много, което е странно за есенно време. Внимавай с камъка отдясно. Поредно прекачване. Викам, защо ми еш на джибри? Къде? Не от мене. Сега като ежа и ми еш на джибри. Ай, Рамбо! Как си хвърлих пак в... Налявото е. Да, така сме, така сме. Не, напред, не горе. И за това качване говорих, ама... Няма да е дама, ама трябва да се подготвя. Ма веташ, моля ми. Ми трябва. Ама много се леко. И тя вече има нищо. Ивета, само не спирай. Да, задното гледало и сам падат. Ей, сега ще се върнем. Да видим втори път. Давай газ нагоре, бе. Красота. Внимавай с камъка отляво. Ей, тук с ласката, брат, ако е лятото, без покой, без нищо. Тук е лесно. Колко ли стане? Бах. Пореден проблем по пътя. Чакай да помислим. Може би от тук можем да минем. Има корени и е това дърво.
Но това ще го дигнем, ще го изхвърлим, да кажем. Не, на него ще им направя. Добре. Махни за камерата, бе. Много смела стана. И от двете места се излиза. Двете ти мини наляво, ако можеш. Що мокна, бе? Нали беше много отворена? Няма я. Опоера тук наляво ли? Не можеш ли? Пробвам. Ще се излезе. Излезе. Няма ли да малко напред? Има едно дърво по средата, там да не го отнесеш 200. Дай! Мина! Дай! Вървиш, давай! Давай, бе, мина! Стой, чакай! Малко надясно дай. Брат, това е фалшива някаква, няма за отваряне. Всичко води до магазина в Долище. Раздава газ.
направи хубава траектория за това. Ние да пазим моста, ако падне да го съберем. Лична интервитая има точно тази болешка. За кой ти е? За вторичен да го върна. Хубаво да пича. Не се хъпи да му разреши, аз ще ти дам 3 лева. Той е ловита скъп. Ляво, напреди. По-бавно не може ли да караш? Пах ти якото. Да. Ясно е, това е ураган някакъв е бил. Само той са поражените, ще сменим един джам, майната му. И е толкова фатално. Ама тези профили откъде са паднали? То се чуваше, покрива нещо и после паднаха, не знам. Не можах да се кача, беше много ветровито да се кача на стълба. Да, той имаше един гол в стаега там, че... Може те да са литнали. Да, най-вероятно. И хубаво, щом се ги пребрава там, ще ги видим. Да. Мисълта ми е твоите страничните помещения, гаражчето там, дето имаш... Всичко наред. Всичко наред. Там няма проблем. Не. И в твоето помещение няма проблем, освен падналия прозорец. Точно така, да. Добре, то ще го сменим прозореца майната. Не, аз за оградата исках да ти се обадя. Той прозореца е бял кахър. За кое искаш? Оградата. Оградата е паднала, тъс отзад, нали за него? Отзад, да. Да, бе, видях, аз си виждам на гледалите. Той, иначе тока е дошъл там. Значи тока е дошъл. Сега. Ало? Нямам обхват. Разбрах. Добре, дайде. Айде. Тъй като снимаш, може да си правиш, ти е по-ценно надалече да виждаш. Тоест Как? Ще изляза вънка. Да, ама
Снимал всички. Ивета, къде си? Точно зад вас. Вече сме между Климентово и Осеново. Разгазираме се колата. Аз се разгазих. Няма значение. Наляво, да е. Всъщност надясно, ако може да излезеш оттам, ще е по-добре, ама... Накъде като напъде? Тук нагоре и надясно. Сега сме надясно. И тук има едно скокче, да го скачаме с моторите. Ивета, закъса ли? Не, брат, ама аз тя падна в канавката. Колко пътя? Обърка пътя, Боби. Давай напред да може да минем по това, да ни влизаме в канавката. Напред. Обратно значи за мен да се върна обратно по пътя, но довели. Никой не е казвал обратно. Аз питах обратно, ле, кимнахте и аз също. Казах напред. Майче, тук е било. Бай, стопото дърво, братле. И какво правим? Да пробвам аз? Може да пробваш без между другото, княга ли ще нас. Ай, момче, не се излагай. Бояне, надъхай го малко ли? Виж не става.
сам ще. Отдолу нагоре. Чак ще... Дай го на няколко пъчета да се изчи. Така. Няма стане. Не си го нацелил там. На друго място такова си. Пак се върнахме до тактовите машини. Нарежете го на по-малки и товарете поне нещо да свършим. Точно, ако сме го искаш, кажа, нямам сцепление отзад, братле, трябва ми тежест. Да възстановим магистралата. Това трябва да се брат, че научиш. Като цяло сигурно съм човека с нулева ориентация. С тия осмойки тук е. Ала, гама на стил. Ясно. Добре, тръгнете ми към някога тук. Как? Аз те информирам само да знаеш за следващия път.
сигнализацията. Дясно бяха тези камъни, де ти казах. Evo 200 Suzuki Grand Vitara. Тогава ще съм главни момент, в който педните гуми тръгнат да захапват, тогава ще газ. И внимаваш камъка в ляво. Каза? Дай ти спрях да изключа 4x4. Казвам, беше много забавно, надявам се да повторим. Днешното пътуване с джипа приключва. Надяваме се без поражения по колите.